Споменах ви какво предстои за Етър в следващите два двубоя. Болярите отново атакуват. Ловре Кнежевич. Шанс за Ловре Кнежевич. Още един гол във вратата на Септември. 4-1. 83-та минута. Ловре Кнежевич. Окончателно узаконява победата на болярите. Като и той добавя името си сред голмайсторите. Отново Етър се възползва от това, че успя да открадне топката от състава на Септември и Ловре Кнежевич също отбелязва попадение във вратата на съперника.